И ко стая хора, днеска цъкаме в един як сървър. Смятам да направя ревю тук. И така. Първо ще ви покажа, като напишете вод, от тук може да вотвате и ви дава 2 кея. И идвате тук, пишете CSGO Creators, натискате и то спира на определено място и ви дава това. Ето, на мен ми даде 16 диаманта. Сега ще пробвам пак. Да е легендарка. И ми даде кол. Добре. Ето тези неща може да ви даде. Може да ви даде още кейове, пари, армор, меч и други неща. Добре. Сега ще ви покажа Warp Anvil. В началото имате тук китове. Ето тези са. Кит Старт, и Кит Септембър и Кит Poiking. Добре, тук може да си репайрвате нещата. Тук може да си репайрвате нещата. 1500 лева. Това е бонус чест, като го вземете и тук ви дават тези армори, но панталоните ми ги няма някъде. Не ги знам къде са. Добре, да преминем към другия варп. Drop Party. Сървъра е много готин. Главният е Malhacker 3. Това е Warp Drop Party. Тук ще се провеждат евентите, не знам. Да, сигурно тук ще се провеждат. Сега да отидем на Warp Enchant. Тук може да си купувате XP. 50. Давате 50 мъни и 10 XP. Така. Тук си енчантвате неща. Мисля, че е до 30 левел. И да, той Warp Enchant и Warp Anvil са на спауна. Сега преминаваме към следващия Warp. Warp M. Не съм го виждал. Но... да, Warp M е готин. Тук има PvP дупка. Тук може да си взимате нещата от Ender Chest. И да, общо взето това е Warp Pen. Добре, отиваме на другия Warp. Warp в Hell. Не знам какво ще рече, но сигурно ще е за помощ. Так. Добре, тук има, добре дошли, тук има Help, как да си направите факшън, как да добавяте, да махате. И да, вие тук може да си ги видите. Смятам, да, това е на спауна. Да. Добре, преминаваме към другия. Warp Full. Да, Warp Full. Добре, тук той е на спауна, тук си видите чудовища и животни и си взимате храна. Добре, преминаваме на следващия Warp. Warp Nether. Добре. Добре, Warp Nether. Това представлява Warp Nether. Готино. След тази линия смятам, че вече е PvP и от тук нататък може да се чупи. Добре. Отиваме на Warp SMS Rank. Там смятам, че и той е на спауна. Там може да си закупите ранг. Но сигурно, да, ето. VIP 240, VIP плюс 480, VIP плюс 6 лева. Ето, за повече инфо, скайпа на Owner. От тук ви са показани китовете. Това е кита на VIP, това е на VIP+, и това е на VIP++. Добре. Тук смятам, че има още бос, деви. Добре. Тук вече са по-висшите ранкове. Тук
Да. И Warp Print. И така последният Warp. Сървъра е много готин. Аз ще предпочитам тук да играя. Да, ето и това Warp Print е заключен и добре, дано да ви е харесал клипа. Абонирайте се, лайкнете. Долу в описанието ще оставя информация. Ще оставя IP-то и чао!